Ръководството на Ботев 2012 приключи първия етап от Националната аматьорска лига по баскетбол, организирайки контролна среща. Инициативата стана факт също и с подкрепата на НАОП. Двубоят се игра в препълнената до краен предел зала на Природо-математическа гимназия Иван Ценов. Достоен съперник на врачанския тим беше отборът на кучетата от младост. Тим, който нанесе единствената загуба на ботевци в лигата. Срещата даде много положителни емоции на любителите на една от най-атрактивните игри от семейството на колективните спортове – баскетбол. Публиката в залата се наслади на изключително динамична игра и на двата отбора, изпълнена с бързи пробиви, стрелба от трите точки, атрактивни забивки и пасове по конец. Първата част на срещата приключи при резултат 27-18 в полза на ботевци. Втората беше равностойна, но избранниците на Христо Цветков успяха да спечелят частта с точка аванс 46-45. След почивката врачанските баскетболисти затегнаха защитата и с бързи пробиви натрупаха отново комфортна преднина, която успешно поддържаха. Третата част приключи при резултат 71-61 в полза на Ботев 2012. В последната четвърт домакините увеличиха аванса си на 22 точки и можеха да запишат трицифрен резултат, но уви не успяха. Въпреки това врачани записаха убедителен успех с 98-76 точки. Най-резултатен за победителите беше Филип Каменов с 25 точки. С по 19 се отчетоха Христо Цеков и Антонио Петров. За състава на кучетата от младост Илян Иванов реализира 12 точки, а съотборникът му Огнян Тодоров кара 11. Двубоят премина под вещото и авторитетно съдейство на реферите от Националната аматьорска лига по баскетбол Марин Механджиев и Боян Алексиев. Мероприятието уважи също и главният организатор на НАОП Мартин Механджиев. Получи се наистина един баскетболен празник на града. Още по-хубаво естествено, че преди коледните и новогодишните празници. Мисля, че се получи наистина добре, всичко мина гладко, залата беше пълна, имаше много подрастващи, което наистина е хубаво и се надявам по някакъв начин да сме допринесли още млади хора да се запалят по баскетбола. Наистина мисля, че се получи добре, мисля, че всички са доволни, така че това е най-важното. Повече подробности от спортното събитие може да видите в предаването Фокус Спорт тази вечер от 20 часа и 30 минути по телевизия Враца.